Уважаеми дами и господа, благодаря ви, че се записахте за вебинара на SpaceCat на тема Успешен продуктов редизайн с SolidEdge. Аз съм Мариана Попова и следващите 30 минути се надявам да ви поднеса интересна и полезна информация. Ще разгледаме следните теми: повторно използване, основните положения, предизвикателства и последствия за вас и за вашата фирма, и защо редизайна с SolidEdge е успешен. Позволете ми да ви дам по-добра представа за това, което ще разгледаме. Нека да поговорим за повторното използване. Времето е пари. Спестеното време в процеса на проектиране можем да използваме за подобряване качеството на дизайна или за култивиране на нови възможности за бизнес. Тези дейности са много полезни, тъй като допринасят за благото на фирмата и нейните клиенти. Както знаем, инженерната работа е сложна. Инженерите носим огромни отговорности през целия жизнен цикъл на продукта. Необходима е пълна всеотдайност от наша страна, за да постигнем по-добри проекти. Ежедневно се изправяме пред предизвикателствата на сложните проекти и когато имаме подходящи инструменти и процеси, ние сме насърчени да постигнем високи цели. Повторното използване има смисъл както от гледна точка на бизнеса, така и от гледна точка на производството. Бизнесът изисква повторното използване на продукта, а проектирането и производството изискват повторното използване на дизайна. Нека да разгледаме ползите от двете перспективи. Да бъде в състояние да използва повторно дизайна на даден продукт дава на бизнеса конкурентно предимство пред останалите в бранша. Популярни продукти могат лесно да бъдат заменени с нови, а пък предложените могат да бъдат разширени с различни вариации, за да могат потребителите да имат по-голям избор. Новият вариант на продукта достига пазара по-бързо, когато продукта има възможност за повторно използване. От гледна точка на производството пък, възможността за повторно използване на съществуващ дизайн прави работата на инженера по-лесна. Това спестява време, тъй като инженера променя само необходимата част от дизайна, за да го актуализира. Също така се намалява риска при производството, тъй като съществуващият дизайн вече е бил изработван. Изискванията за изменения в части на продукта се дължат на различни фактори, както се вижда от тази илюстрация. Те могат да бъдат за намаляване на разходи или за подобряване на функции, или защото пък е намерен нов доставчик на частта и се налага леко променяне на формата, или в резултат на спиране на частта от производство от съществуващ доставчик. Всички тези изисквания могат да бъдат изпълнени чрез необходимите действия в CAD, като например да се създаде нов модел или да се модифицира съществуващ, или пък изцяло нов модел. Пред какви предизвикателства и последствия сте изправени вие и вашата фирма? Има много предизвикателства пред традиционният CAD при поддръжката му на повторната употреба на дизайна. Две от тези предизвикателства са основни: добавеното време, което е необходимо за да се направи ревизия, и трудността при редактиране на внесени модели с други формати. Тези предизвикателства могат да възпрепятстват производството и конкурентоспособността на бизнеса. Какво се случва в идеалният случай? Първа стъпка – изтегляме съществуващ модел, правим промени в дизайна, като тези промени могат да бъдат направени от всеки един конструктор. Постигаме успех. Необходимите промени се изпълняват успешно за кратък период от време. Често срещаният сценарий за повторна употреба при традиционният CAD обаче най-вероятно ще завърши с неуспех в стъпка 3 поради естеството на моделирането, базирано на история.
Промяната на даден участък в модела е много трудна, тъй като съществуват зависимости между този участък и останалата част от модела. Кой участва в поправката? За да се определи причината за неуспешното изпълнение на промяната, са необходими повече ресурси. Трябва да се включи разработчика или създателя на модела, или трябва да се извикат CAD експерти. За всичко това е необходимо повече време за разследване и откриване на причината. И когато всички тези усилия не успеят, следващата стъпка е да се възстанови модела от нулата. Възстановяването отнема много повече време и причинява забавяне на новите продукти. Освен това води и до лични саможертви. Предполагам, че на мнозина се е случвало да мислят за проектите си и през нощта. Нека да обобщим информацията до този момент. Следващите изводи най-точно отразяват трудностите, които срещате при проектиране и разработване на вашите продукти. Губите твърде много време в правене на ревизии, трудно редактирате внесени модели, текущият ви CAD поправя бавно или пък всичко описано по-горе. Ако не се реагира бързо, последствията могат да бъдат тежки както за фирмата, така и за инженера. Какво всъщност означава това? Загуба на време за дейности без никаква стойност в опити за повторно използване на модела. Бързо достигане на повратна точка, в която чашата прелива. Може да се каже, че разработчикът е заключил файловете си и те могат само да се четат. В края на краищата може да се окаже по-бързо да пресъздадете на ново проект, вместо да се опитвате да промените съществуващ такъв. Така че всички сме се изправили пред дилемата да преправя или да изградя отново. CAD продуктът наистина трябва да възнаграждава усилията ни за повторно използване, а не трябва да ни пречи. Той трябва да бъде инструмент, който да повиши капацитета на конструктора. Ново поколение CAD продукти позволяват на конструкторите повторното използване. Съществуват ясни ползи за фирмата и инженерите. Някои от тези ползи са изброени тук. Промени могат да се правят от всеки, не е необходим голям експертен опит в CAD. Проектите могат да бъдат завършени в график. Възможността за използване на съществуващ дизайн спестява време и пари. Инженерите са свободни да проектират, а не да разследват провали. И в крайна сметка всеки е щастлив, когато се спазват сроковете, без да се налага да се работи под напрежение. Стига толкова приказки. Смятам, че всеки от нас се е сблъсквал на практика с тези проблеми и ще се съгласи с казаното от мен до тук. Ще ви покажа демонстрация на директно редактиране с Solid Edge, CAD системата от ново поколение. За целите на демонстрацията си позволих да използвам възел от машина за полиране на паркет, която се произвежда от суперабразив градкра. Този възел съдържа повече от 60 компонента. Ще направя върху него някои инженерни изменения, като например променя ръкохватките и плочата, върху която се монтира командното табло на машината. Тези промени ще извърша с помощта на инструментите на синхронната технология директно върху асемблираният модел, без да отварям отделни компоненти. Така, превключването към директно редактиране става чрез избиране на опция Face Priority. С помощта на купчето ориентирам изгледа, селектирам лицата, които искам да преместя и се появяват волана, 3D управляващи размери, панела Design Intent, това са ключовите инструменти на синхронната технология. С подходящата стрелка на волана указвам посоката на преместването, въвеждам стойност, потвърждавам преместването с зелената отметка. Мога да избера и 3D манипулатор, за да променя диаметъра. Виждате, че промените се
визуализират незабавно в графичният прозорец. За да преместя лицата в друга равнина, просто трябва да ориентирам изгледа в другата равнина. Отново с опция Face Priority селектирам лицата, с подходящата стрелка премествам, въвеждам стойност. Същото ще направя и с дясната част. Селектирам, премествам, въвеждам стойност на преместването, потвърждавам. Ако някой от стайлите ни пречи, мога да го скрия с команда Hide. Превключвам на опция Part Priority. Селектирам лицата, които искам да преместя, без да ми пречи плочата вече. Системата открива симетрична зависимост, която ако желая мога да изключа чрез съответната опция в панела Design Intent. Въвеждам стойност и я потвърждавам. Така, сега ще покажа плочата, за да я коригирам в съответствие с предходните промени. Мога да направя синхронната редакция и с помощта на зависимостите от група Relate ще използвам тангентна връзка, за да променя широчината на плочата. Виждате, промените са незабавни и са в синхрон с проектният замисъл. Като проектният замисъл в синхронната технология се съхранява директно в самия 3D модел, а не индиректно в 2D скиците, както е при традиционната CAD технология. В случая ще използвам филтъра за селекция, за да открия точното лице и с команда за копланарност ще удължа плочата. Виждате, веднага се визуализираха промените. Мога да редактирам и отворите върху плочата. Необходимо е да селектирам един от тях. Системата при преместването открива зависимости между тях и така се запазва проектният замисъл. Мога да избера и 3D манипулатора, за да редактирам диаметъра на отвора, като забележете, че се промениха и останалите диаметри. Solid Edge с синхронна технология ви позволява да се потопите и директно да манипулирате модела, без да се налага да отваряте отделни компоненти и да възстановявате дървото на историята, или пък да преизчислявате фючери. Виждате всичко колко лесно се случва. Така, какви изводи можем да направим? Традиционният CAD редактирането се прави индивидуално за всяка част, като по този начин се затруднява промяната на свързаните части. Докато съвсем различно е в Solid Edge, позволява се директна манипулация на части в рамките на асемблирания модел, като всички направени промени регулират автоматично свързаните части. Това създава среда без грешки, причинени от конструктора. Среда, в която промените се извършват много лесно. Следващата демонстрация ще бъде на тема повторно използване чрез редактиране на внесен 3D модел в Solid Edge. Често ни се налага да използваме чужда геометрия, която е, така да се каже, съблечена от интелигентността на конструкторския замисъл. Редактирането на такива модели отнема много време и внася грешки, заради които се забавяме. Solid Edge с синхронна технология редактира импортирани 3D модели толкова лесно, както своите собствени. Това ви позволява да правите желаните промени, желаните редакции, като използвате същите инструменти, които ползвате при собствената геометрия. И така, с кликване на бутона Опит, Solid Edge ни позволява да импортираме файлове, които са създадени в други CAD системи.
Разпознават се повече от 20 външни файлови формата. В случая имаме Step файл. Бутона Options дава възможност за допълнителни настройки в зависимост от формата, който сме избрали за импортиране. Имаме възможност да изберем средата, в която да се отвори външния файл. Ще отворя Step файла в среда Part. Импортираният модел представлява плоча с множество канали, отвори, фаски. Виждате знака пред Body Future. Системата ни подсказва, че можем да подобрим качеството на модела с команда Optimize. Така, превключвам в синхронен режим, за да ползвам възможности на синхронната технология. С команда Optimize изчиствам и оптимизирам геометрията на модела, като мога да извадя репорт на оптимизацията. Всичко се случва в реално време. Има група удобни команди за работа с внесени данни, с които се разпознават и манипулират отвори, шаблони и фаски. И така се разширява повторното използване. При избиране на команда за разпознаване на отвори се показва прозорец с всички разпознати отвори, които е открила системата. Мога да избера някой от тях и да го променя така, сякаш е направен в Solid Edge. След като всички отвори се потвърдят и разпознаят, системата ги добавя в Pathfinder като свои собствени, така че да могат да се редактират на по-късен етап. Solid Edge може да разпознае серия отвори, разположени по шаблон, и да ги предефинира автоматично в един шаблон, който по-късно може да се редактира, ако има нужда, разбира се. Освен това, след като селектирате новото построение, патърн, може да промените и броят на отворите, например от 10 на 8. Можете също така и да подтиснете отделни позиции в този шаблон. Има се опцийка на командната лента. Виждате, че промените се визуализират незабавно в графичния прозорец. Разпознаването на фаски ускорява откриването и възможности за модификация на скосени лица. Това е особено удобно при модели, които съдържат голям брой фаски. След като вече се препознаят построенията, при повторно избиране на някои от тези команди, системата ни подсказва, че не се намират. Това е поредното доказателство за това как синхронната технология опростява повторното използване. Така, за да редактирате лице, е достатъчно да го селектирате. Има визуални инструменти, които информират в случай на невъзможност за редакция в текущата позиция на курсора. Имате възможност също да селектирате в графичния прозорец 3D манипулатор с параметрите на отвора, така че можете да редактирате както диаметъра, така и дълбочината му. Освен всичко казано до тук, имате възможност да запишете модела в повече от 15 външни файлови формата с Save As командата. В падащия списък избирате в какъв формат да експортнете. И така гъвкавата едновременна работа със собствена и чужда геометрия пести време и съкращава цикъла до пазара. Това се случва с използване на софтуер от ново поколение с Solid Edge. С Solid Edge може да направите повече за по-малко време. Ревизирането на проекта е лесно, всичко се случва в реално време. Гъвкавостта на Solid Edge ви позволява да проектирате бързо и лесно.
Ето какво искат мениджърите. CAD продуктът трябва да поддържа с лекота повторното използване на дизайна и да позволява на дизайнерите ефективно да правят промени върху съществуващи проекти, а не да си губят времето и да бъдат CAD експерти. Видяхте част от нещата, които Solid Edge може да направи за вас. Не бива да се подценява невъзможността за повторното използване на съществуващи проекти, защото последствията могат да ни струват скъпо. Това е следващото поколение CAD по-бързо, по-рентабилно и по-конкурентно. Нека да завършим този вебинар с бърз преглед на Solid Edge. Solid Edge е цялостно инженерно решение за 3D проектиране, което трансформира идеите ви в страхотни продукти и ги довежда по-бързо до пазара. Използването на синхронната технология ускорява техниката, ускорява ревизиите, подобрява повторното използване на предишни проекти. Интелигентността на синхронната технология е ключова и разграничителна Solid Edge от останалите CAD продукти. Модулът Solid Edge Simulation е за цифрово валидиране на критични компоненти, намалява необходимост от създаване на физически прототипи, понижава разходите за материал и изпитания и подобрява надежността. Solid Edge Manufacturing е за определяне на точна машинна обработка, производствени процеси и процеси на сглобяване, като подобрява цялостната ефективност на производството. Solid Edge Design Management подобрява цялостната ефективност на проектите и техниката на проектиране и гарантира, че документите с точните данни за продукта, спецификации и изисквания са достъпни за всички. Различните производствени отрасли на промишлеността са изправени пред техните уникални предизвикателства на дизайна. Solid Edge може да се разшири с специализирани модули за вграждане или така наречените приложения, които предоставят инструменти и работни потоци с конкретни решения на тези предизвикателства. Виждате, съществува широк спектър от приложения, свързани с проектиране и инженеринг за бързо създаване на висококачествени продукти. Това е от мен. Благодаря ви за вниманието. Както от мое име, така и от името на целият екип на SpaceCAD. Зная, че вашето време е ценно. Ако имате някакви допълнителни въпроси или искате по-дълбок поглед към това как Solid Edge може да ви помогне, можете да се свържете с нас или с мен директно. Това е мейлът, на който може да изпращате въпросите си. Също така, ако желаете, можете да тествате Solid Edge безплатно. Ще бъдем щастливи да ви съдействаме. Благодаря ви още веднъж. Надявам се да се видим и чуем скоро.